Фона на високата инфлация обаче и на очакването за покачване на лихвите по кредитите, какво се случва с имотния пазар. Интересен разговор в следващите минути с Ралица Ценова, експерт по продажба на имоти. Добро утро. Добро утро. Достигнаха ли връхната си точка цените на имотите в България, госпожо Ценова? За жалост, далеч не мога да кажа, че са достигнали връхната си точка, особено ако разглеждаме графиката на цените на имотите в дългосрочен план, както би било редно. Няма индикации, които да сочат в посока, че имотите ще поевтиняват. Нали, дори да има забавене на покачването, за жалост нямаме основания да си мислим, че цените ще падат. Не са ли обаче обратни процесите в България на това, което се случва по света? В Съединените щати, та дори в много държави от Западна Европа, високата инфлация води до спада в цените на имотите. Защо в България това нещо не се наблюдава? Към момента, първо, че при нас тенденциите идват малко по-бавно. Това вече сме го забелязали. Да, знаем, че вятъра духа от запад насам. Но в щатите това, което ние наблюдаваме, ние, тъй като имахме представителство в щатите до неотдавна, имаме поглед на пазара там и по големите градове това, което се случва, е забавяне на търсенето, но не и падане на цените. Да, увеличаване на лихвите, но все още не и падане на цените. Аз споменах и друг важен фактор – вдигането на лихвите по заемите от банките. Това дали ще в България доведе до намалено търсене на имоти и съответно в по-дългосрочна перспектива до спад в цените? От една страна е нормално да се отрази охлаждащо на търсенето, но на база на разговорите, които до сега сме имали с по-големите банки, е всъщност, че тяхната прогноза е, че това покачване ще се случи плавно, така че да не стресира пазара. И освен това, планираното покачване за следващата година няма да надвиши лихвите, с които правихме кредити преди около 3 години. А тогава хората бяха доста интензивно тегляха кредити и лихвата им харесваше. Ще дойде ли момент, в който да притежаваш собствен апартамент на сегашните цени ще бъде непоносим лукс? И това означава ли, че все повече хора ще почнат да мислят за живот под наем? Както също в много западноевропейски държави се прави. Там много по-висок процент от хората живеят под наем, не като в България. Точно така. За жалост вървим в тази посока. На сегашните цени не вярвам да дойде този момент, защото това ще е много лоша индикация за икономическото състояние въобще на страната. Това означава, че доходите да паднат още и на тези цени имотите да станат по-недостижими. По-скоро смятам, че в по-дългосрочен план се задава такава тенденция, тъй като да, следваме западните и източни тенденции, както по-рано споменах, и имотите стават все по-недостъпни. Само в София ли се случват тези процеси или можем да кажем, че общо за страната има покачване на цените на имотите? Кои са другите градове, където се вижда най-сериозен ръст на сделките с имоти? И на цените най-сериозен ръст се вижда в градовете с постоянно нарастващо население. Във Варна, в Бургас и в Пловдив с по-забавени темпове, но цените там също нарастват. Колеги бяха изчислявали от електронни сайтове, че ако, да кажем, купим апартамент в центъра на Пловдив на приблизително 100-150 хиляди евро, ще са необходими около 30 години да го даваме под наем, за да избием парите, които сме инвестирали в него. Означава ли това, че все по-малко хора инвестират парите си в имоти с цел да получават ренти и наем? Не съм забелязала тенденция все по-малко хора. Напротив, тази тенденция е в посока увеличаване, защото имотите, освен инструмент, който носи ежемесечна доходност от наем, всъщност са много добър инструмент за съхраняване на парите и на увеличаване на инвестицията, защото те с времето също цената им нараства. И всъщност това е печалбата от инвестиция в недвижим имот. Основната наема вече е бонус. Успоредно ли се движат ръста на цените на имотите като квадратен метър и наемите, които предполагам също следите? Точно така следим ги, но в София наемите имат леко покачване, но не могат да настигнат още увеличението на цените. За сметка на това пък във Варна и в Бургас, където имаше вълна от беженци от Украина, има имоти, чието найми скочиха двойно. Това са имоти ново строителство с ново хубаво обзавеждане. Те са доста предпочитани. Във Варна специално имат над 100% ръст в наемната цена. В Бургас около 50-70%. Загатнахте за фактора война и бежанците. Ние малко по-рано показахме днес в предаването какъв е броят. 55 000 души са се установили в България от Украина. Освен войната, преди това имаше и пандемия. Въобще през последните години как се промениха предпочитанията на купувачите? Какъв тип апартаменти най-често се търсят? В какви райони, какви квартали?
първия фактор беше пандемията. Пандемията насочи хората към осъзнаването, че всъщност дома не е място само където да живееш, а то се превърна в място за учене, за работене, което накара хората да търсят по-големи жилища с повече, по-голям брой стаи и по-големи на площ, както и къщи извън и в градовете. Докато войната в Украина по-скоро не повлия по начин да се променят предпочитанията на купувачите. Тя по-скоро внесе един стрес около седмица-две на пазара, в който хората не знаеха точно какво ще се случва. Нали? Това е нормална паника. Започва военен конфликт близо до нас. Но след това търсенето се възстанови и единственият начин, по който рефлектира, е по крайбрежните райони, че всъщност украинците внесаха едно допълнително търсене. Казвайки крайбрежните райони, има спад на цените на имотите в няколко държави – Гърция, Италия и Кипър. Означава ли това, че все повече български граждани проявяват интерес и купуват имоти в тези топли южни страни? Гърция е предпочитана дестинация за покупка на имот от много българи вече от, може би, повече от 5-7 години насам. И не смятам, че единствената причина са ниските цени, но добре е да погледнем в тези държави, в кои населени места е спада на цените на имотите, защото никъде по света, в столиците и в големите градове, както вече споменахме, с постоянно нарастващо население, няма тенденция на намаляне на цените. Има намаляне на цените в обезлюдяващите райони, заради глобализацията. Знаете, всеки предпочита да живее в... Тоест, това се случва и в Гърция. Не можем да си купим имот на първа линия в хубав курорт или, да кажем, в някои от големите градове, в Атина или в Солун, на цени, които са приблизително като нашите. За жалост, не. На първа линия имотите често пъти са по-скъпи, отколкото и в София, като цена на квадратен метър. Какво очаквате, да кажем, айде, не в рамките на тази календарна година, тъй като тя вече е на самия финал, през 2023 година, ако трябва да направим една по-дългосрочна прогноза, какво ще се случи с имотния пазар? Именно краткосрочните прогнози на имотния пазар са най-деликатен въпрос. Това, което очакваме да се случи през следващите две години, е с покачването на лихвите плавно, както гарантират банките, да има леко охлаждане, но в никакъв случай не е драстичен брой по-малко сделки, по-скоро по-разумно избиране. Това, което наблюдаваме през последния месец, защото преди това хората панически купуваха имоти, докато сега вече започнаха да мислят и това е здравословно за пазара. Ние смятаме, че имаше нужда това да се случи. Така че смятаме здравословни, добре премислени покупки, отново голям брой, както до сега. Благодаря ви, Ралица Ценова.